Ами всъщност искам да разбера каква е тази благотворителна акция, в която се включваш. И най-интересен е момента, че в навечерието на едно много договорно състезание за теб, Писта Варна, второ издание. Малко повече за тази благотворителна акция. А за Писта Варна вече готвиш ли се? Всъщност на теб ти е достатъчно добре познато трасето. Сигурно на ден целогодишно го минаваш по няколко пъти. Тая година какво очакваме от теб? Идеята е, че от миналата година бях минал два пъти по трасето. Тази година за сега съм минал един път. Но това не е никакъв проблем, защото трасето не е чак толкова сложно. Доста е бързо, но пък ми паси. Умения. Освен, че участваш, един вид сте с организатори на тази проява, всичко наред ли е вече с организацията? Има ли някакви проблеми? Ами, последно довършваме трасето, мисля, че да, имаше известни проблеми, но до утре до първия мач, А защо тази година всички пилоти искат да са първи? Всъщност то е едно първото място. Всяка година всеки идва да победа на състезание, мисля, че това е нормално. И аз стоям да победа, пилоти здраве, да сме всички на финала, защото най-бързо ще покажа хронометъра. Последен въпрос, точно за колата. Какво състояние? Всичко наред ли е? Колата мисля, че е подготвена в остатъчно добре за пълност, като двигател успяхме да го изгубим с стари части, нали не е надежден за рали, но пък за две-три пълности мисля, че ще изкара. Благодаря ти, желая ти успех. Мерси.